Мисля, че всички опити ние тук за тези послания в България да бъдем разделени се провалят. За тяхното съжаление. Когато България е попасна с усилие на минала начин да се събере, да се обедини, да стане пръсти от една ръка, за да може да удари шамар на тези, които са стъпили в главата й. И да ни удари този шамар. Ден след ден и ще продължим. Няма да удари да ни разбере. Всички вие сте достойни за уважение. Вчера протеста беше отразен дори от сега научават вече и медии, и страни, които би трябвало да не се интересуват много от България. Но да, те се интересуват. Защото ние тук сме Европа. Не България и те в Европа, а ние тук сме Европа. Ето това върнато хранава сега. Но България е страна, стъпи и кръвни.
че със затварянето заради COVID умишлено потушавали протеста. Разбирате ли, че кой е страх? От вас! Бяхте склонни при много по-малко заболени да затворят цялата страна. Сега при повече заболени, нека си се притесняват да затворят. За да не би някой да каже, че са задушили протеста. Не можете да го задушите. Предупреждавам ви. Ако ще остане дори един човек жив, не се притеснявайте. Протеста няма да умре, а вие няма да сте на власт. Виждате ми само вечер по няколко часа. Господин Борисов, ние вече сме се приготвили за COVID. Така че ако не затворите, вече имаме предвид какво да правим срещу вас, ако случайно затворите държавата. Подготвили сме се! Не се притеснявайте! Когато спрат да се точат милиарди от вашите пари, от нашите пари. България ще бъде по-богата и тогава, когато на вас се окажат хора, които искат да управляват справедливо, когато на вас се окажат хора, които умеят да чуват гласа ви, когато на вас се окажат хора, които знаят какво да правят, например, с река Дунав, която е най-ефтиният транспорт от Централна Европа. Но ние някак си там пускаме две туристически корабчета. А можем да правим много пари. Но не ги правим. Когато на вас се оказат други хора, може ли сте знаят какво да правят с държавата, която е втора по минерални извори в цяла Европа? А при нас сте правили нищо. България има много възможности, но някой трябва да има повече от една гънка в главата си. Те я ползват само за да паснат ръкобесие, а ние ги плащаме, за да управляват добре държавата и да стават всички тук и всички, които не са тук, по-богати, по-щастливи, да живеем в справедлива страна. Не съм сигурен от кое сме по-зле, от кърпивостта или от глупостта им. Не съм сигурен, но мисля да проверим. Спасибо.